притеснявахме за това как ще се получи парчето. От резултата сме много доволни. Люси също е много доволна от нас. Момичета, днеска изпълнението ви беше на изключително високо ниво. Браво! Браво, момичета! Браво, браво, браво! Миналата седмица отпаднаха нашите малки судурчета салют. Войничета! И това беше малко тежък момент за нас, тъй като вече всички сме едно семейство, а и те са част от нашата категория групи. Съзнаваме, че останахме единствената дамска банда. Няма да ви натоварвам с тезата за отговорността, която остава върху и пада върху някои състезатели, защото общо взето вие сега носите отговорността за момичетата ми. Ще вложим всичките си усилия, за да може да не разочароваме хората, които обичаме, да стигнем възможно най-напред в шоуто. Тази седмица ще пеем I'm So Excited. Сме много развълнувани. Диското е стил, който е доста далечен от нас. Самата аз не бях чувала тази песен допреди два дена. Диското аз го свързвам лично с енергия, а пък ние си имаме енергия. И... най-важното е да предадеш тая енергия. Те пътлеят на плейбек. Наистина, аз съм супер. Ма не бе, наистина, те стават все по-добре тези три момичета. Аз искам да им дам няколко движения от хореографията да вкарат. Ни правят едни танцорите, ръчички, да, едно такова надолу. Те са 3-4. И ще ги дадем и на китариста, и на пианиста. Да, и да правят и тези. Да. Да? Супер. Айде. Добре, като всеки нормален тинейджър, обичаме да ходим на дискотеки. Напоследък обаче не ни остава време да го правим, тъй като сме концентрирани върху нашето представяне. Дискотеката ни липсва, обаче тази седмица ще имаме дискотека на сцената. Ава. За Бога как ви изоставиха, ако не сме ние. А,
Ана Велина и Антуана, или казано накратко, Ава, все по-добри на тази сцена. В българската поп-музика не е имало трио от времето на Антибиотика. Дайте шанс на Ава и гласувайте за тях на номер 17, 708. Как се справиха момичетата, Саня? Много ви харесвам. Още от, ако си спомняте, от столовете ви казах, вие сте претенденти, продължавате да бъдете такива. Браво! Маги? Много ми хареса това за Антибиотика. Защото Антибиотика... Болен ли си? Не само за това, на тази Антибиотика не можеш грам да ги сравняваш с гласовете на тия момичета. Това у вас и беше един проект тогава, който да, имаха един-два хита, ама нека да бъдем честни. Момичета, според мен, вие сте... Айде да не казвам единствените, но и от малкото, които пред очите на всички прогресирате на тази сцена. И това е... за мен е изключително важно да виждам как това се случва на тази сцена. Ние, когато Люси ви събра и когато тръгнахте, аз... Абе, вярвах, че ще стане нещо, ама имах своите резерви. Но смятам, че прогресирате всеки изминат концерт, ставате все по-добри, сработвате се все повече и смятам, ще ме прощавате за това, което ще кажа, но заслугата основно е на Люси за това. Така че, поздравления, справихте се страхотно. Давам си сметка, че това са песни, които са ви дълбоко непознати. Ерата на диското, аз знам, тая песен сигурно от 80-те години, 82-та година е тая песен. Така че, ясно е, че тая работа е трудна. Ти ли каза, че си я чула за първи път в живота си преди това? Сериозно? Това е нечовешко. Аз даже... Тя е била в любовния поглед на Маги, мъжта си тогава. Маги, само да ти кажа, тя е на 16 години, така че... Ами да, но диското беше страхотно време. Хората изглеждаха по този начин. По който изглеждате вие в момента. И беше много забавно време. Аз как го казвам, все едно тогава... Аз съм бил страшен по това време. Танцор. Криско? Мисля, че баба ти на тази песен е танцувала страшно много. Благодарим ти, Маги. Криско, твоето мнение? Трети път. Ами аз казвам, че при вас има страхотна градация. Смисъл, абсолютно всеки път вървите само нагоре и само напред. Това е вашето сега изпълнение доказателство, защото беше абсолютно перфектно. Аз супер много се забавлявах и много ми хареса. Браво! Благодаря ви. Благодаря първо на моите колеги за подкрепата. И ще кажа, че аз на вас всъщност трябва да ви благодаря, че вие всеки път сте готови на изключителни експерименти, без да имате съмнения и, да, и без така недоверие, че всъщност ми се доверявате сляпо и се доверявате на всички, които правят вашите участия такива каквито са. Защото не винаги една група може да се довери сляпо на мнението на останалите, при положение, че не знаят какво могат да очакват. А вие се втурвате в това приключение и просто го правите то да се случи и магията се получава не само за нас, според мен и за зрителите, за което ви благодаря. Гласувайте за Ава! Ава са стабилни, Ава са амбициозни и те се надяват да продължат и очакват да гласувате за тях на номер 17 708. Много сме ексайтед. Благодарим. Благодарим.